Бургазлия извади кръста на богоявление в Чикаго. 2, 3, 4! За поредна година българската общност във ветровития град запази традицията за изваждането на кръста от студените води на езерото Мичиган. Тази година времето не беше нетърпимо студено, само 4 градуса по Целзий, и ентусиазъм не липсваше както сред млади, така и сред по-възрастни. Традицията по ваденето на кръста в Чикаго започна през 2016 година от Делчо Стоев и неговата съпруга Соня, които сега живеят в Атланта и я поддържат и там, където пък кръста извади 39-годишният Любомир Личев от Славяново. За първи път в Чикаго на ритуала по изваждане на дървеният кръст бяха двамата свещеници от двете български църкви в града – Света София и Свети Иван Рилски. А пожеланията на Михаил, който извади дървеният кръст в Чикаго, са за хората да бъдат упорити и да не се отказват. За трета година скачам, 20-21 и този път времето беше с нас. Пожелавам на всички здраве, пожелавам на всички да се изпитват, да се провокират, да може да излезнат от комфорта си и въпреки, че е студено, въпреки, че не е приятно, направете го, запазете традициите и да живее България!